Продължаваме с гостът за деня, Стефан Карагьозов. Добро утро. Добро утро. С него ще разговаряме за едно сдружение, което отдавна е на бургаска сцена, Младежки глас. В него членуват млади хора като него. Каква е целта на това сдружение? С какво се занимава? Предлагам да започнем нашия разговор. Кога е създадено това сдружение? Сдружението е създадено през не толкова далечната 2007 година, вече 5 години. Аз съм в него от 3 години. И сдружението е създадено с единствената цел да помага на младите. Т.е. да ги развива като хора, като личности на първо място и да ги прави обществено полезни. А с какво се занимава? Как им помага? Организират се лекции? И по много начини. Организират се лекции, обучение, спортни мероприятия. Ако развием и тяхната креативност в изкуството, изложби, фотоизложби, въобще всичко, което може да прави един млад човек или с което обича да се занимава, било то в сферата на изкуството, било то в интелектуално да израсне. А колко всичко често има такива за мениджъри? Да, къде се правят тези срещи? Тези срещи се правят почти постоянно. Всъщност организацията е разделена на клубове, поне Бургас, тъй като тя началото и започва от Бургас. И тук е разделена на клубове, имаме 32 клуба по интереси. Да. Имаме клубове, които са примерно екология, спорт, икономика, ентертеймент. Във всяка една насока имаме клубове. Където има желаещи. Където има желаещи, всъщност което го влече и като има повече хора, се организира един клуб. И самия клуб е длъжен да прави акции на неговата си насока. И те акции са почти всеки месец някой прави някаква такава акция, било то обучение, било то, пак ви казвам, турнири, изложби, работи, в зависимост от клуба, в който си. Те сами си ги измислят, всяка седмица имат събрания, решават си какво искат, от какво самите те вътре имат нужда да научат, дали имат нужда някой лектор да дойде да им разкаже нещо. Колко члена наброява това сдружение в момента и с колко започнахте? Аз малко по-късно се включих, 2 години по-късно, доколкото знам, е започнал по порядъка на 20-тина човека, като на тези 20 човека им е било писнало да бъдат мачкани моите хора. Всъщност аз за мен това и продължава, за съжаление. Но такива хора като нас показват, че вече е крайно време да и нашето мнение да се чуе. На момента наброява 4200 члена, които са си подали молба за членство. Което за мен е... Струва ли нещо членство? Абсолютно не. Всичко е безплатно. Никой една стотинка не е длъжен да дава. Всъщност дори никой не е приканен да дава. Всеки може да даде, по принцип. Но такава практика въобще няма. Всичко се прави на доброволни начала. Всеки човек го прави за себе си. И всеки човек идеята е там, като отиде да намери себе си. Тоест, пак ви казвам, дали ще е в някаква насока, която иска да се развива, дали ще иска да срещне приятели, дали ще иска контакти, защото всичко е полезно за един млад човек. Дали ще иска мнението му да се чуе. А по какъв начин се мачка младия човек? Вие се борите срещу мачкането на младия човек, но как според вас се мачка той? Младия човек винаги му се казва, че той е негоден за нещо, той няма стаж за нещо, той не е образован, младият човек не разбирал. Младият човек винаги сякаш е по презумцията, че е млад, е по-глупов от останалите. Поне аз така го виждам. Много по-си позволява да не манипулират, да не използват. Особено в сега ние сме една голяма организация, много хора си позволяват да имат желанието да не използват по някакъв начин, от ние вече сме една сила. Но нашата идея е всичко да се прави за младите. Тоест самата организация е младите. Всеки един човек е важен, колкото съм важен аз, колкото е важен човека най-горе, най-долу, няма никаква разлика. А вие как се разпространявате? Чрез листовки, чрез телефони, чрез... По принцип, идеята на организацията до този момент е да градим имидж. Имидж на хора, които правят обществено полезни дейности, обучение за младите хора, всичко. И като изградим този имидж, хората сами да дойдат при нас, да на научат. Като това, пак ви казвам, това става почти ежемесечно, постоянно. Някога имаме по-големи мероприятия, някога по-малки. И се надявам хората сами да виждат какво правим. А как се разпространяваме? По интернет най-вече, Фейсбук. Там имаме, по последно ги проверих вчера, към 54 000 симпатизанти на организацията. Това са страшно много хора. И в момента искам да ви кажа, че има бум на хората, които искат да членуват при нас. Някой политическа партия не се ли е изкушила да ви привлече? Ви все пак сте млади, интелигентни хора, нахъсани, борбени. Аз лично за подобен казус не знам.
Но не е изключено и смятам, че това обаче не трябва и да става. Аз лично съм в експертен съвет, ние сме 32, които управляваме организацията на цялата страна. Mm-hmm. Тя, между другото, е в 9 области на България и то 9 най-големи. Кои? Ми София, Пловдив, Варна, Русе, тук Сливен. Много труд сте хвърлили. Много, много и се разрастваме страшно бързо и ставаме сила, но за мен тази организация трябва да се гради на началните основи, които бяха поставени, именно за младия човек. И то не някой да не използва, защото това всъщност е идеята. Mm-hmm. Идеята е ни да си изискваме нашите неща. Ние искаме работа, ние искаме образование, ние искаме някой да ни даде шанс, защото няма човек роден и да има 3 години стаж, примерно. Това, което те обучения, които правим, ние се стараем да го правим с идеята да образоваме младия човек. Другото, което е самата организация, така е разделена, че тя има една иерархия, демократична ли, как да я нарека, в смисъл има си председатели на клубовете, има си зам-председатели, има си секретари. В смисъл всеки когато взема някаква длъжност и тая длъжност самия човек го изгражда като характер. Не може да си позволим някой всъщност да не използва. Това е твърдено толкова труд и това всичко се прави за нас. Тоест ние си го правим за себе си. Добре, за да се квалифицира определен човек, то е нужно да мине през някаква форма на обучение. Вие абсолютно. Чрез министерски програми ли използвате, как образователни програми, откъде ги намирате тези програми? Ами, по принцип са, кандидатстваме по европроекти, европрограми, с общината правим много съвместни акции, стараем се да някакви стажове, ако може да участваме, да младите хора. Ами да ви кажа, на този етап повече сами се справяме. Сами се справяме, но тъй като вече организацията, членовете нарастват, което е много важно, за да навключват и всъщност и да ни дават шанс. Така че аз лично се надявам тая година да е една от най-силните за организацията и всяка следваща. Тоест, да, от сега нататък. А на каква възраст са членовете? Ами имаме от най-големите до най-малките, като... Всъщност всякакви. Пълнолетни, непълнолетни, малолетни, всичко в смисъл. Всеки един млад човек, който е заинтересован, имам и за всеки по нещо. Примерно на най-малките се организират всички тези турнири, примерно волейбол, стритбол, футбол, плажен волейбол. Всякакви турнири, които се правят, се стараем най-малките да участват, да вземат участие. Ходим по училищата, ги организираме тези неща, за да могат те да участват. После на другите пък... А има един клуб противодействие на младежката престъпност. Да, да. Какво представлява този клуб и той е част от младежки глас всъщност? Абсолютно, той е част младежки глас и той е майката на клубовете, защото на времето аз всъщност, когато станах член в организацията, точно тогава се създаде този клуб. 2008 година, мисля, че към края. И много от целите на клуба се припокриват с целите на организацията. Този клуб се занимава с това да асоциира младия човек в едно нормално общество. Тоест, аз лично смятам, че проблема на престъпността е всъщност околната среда около човек. Било то семейството, било то социалната среда, в която се намира училището. И този клуб се занимава точно с това да вкара човека в правилната среда, колкото е възможно. Да му изнесе лекции за това, че не трябва да се пуши, да се ползват опияти. Нали? Това го правим постоянно. Mm-hmm. Имаме мероприятия за самозащита, защото просто и това също е фактор, може да не си виновен. И кой е водиш на тези мероприятия? Има ти... Ами имаме си лектори, правим много, много събития. Примерно отиваме в затвора. Правихме обиколка на затвора. Аз искам да ви кажа, че след тази обиколка излязах толкова стреснат, че си казах, че никога няма да направя на лошо на никой. Не, че съм правил, но и там не ми се ходи. Ходим по районите. Условията ли са зле? Кое е зле в затвора? Ами страшно е. В една стая 2 на 2, да спиш на земята. Да. Е страшно. Аз лично имам малко клаустрофобия и се стреснах, да. Не знам как тези хора живеят там. Отделно, нали, там вече ни изнасят лекция, нали, какви са тези затворници, защо са там, какво са направили, нали, как да. Са вкарвали някакви работи. Нали, много интересни неща за младия човек. Ходихме примерно в първо районно, там ни показаха къде спят задържаните, къде ги разпитват. Нали, в смисъл, много интересни неща, но главно всичко е насочено това да обясни на младия човек, че от тая страна не е хубаво. Превенции, наркомания, проституция, всичко. Всичко, абсолютно всичко се занимава организацията. С всякакви видови лекции, с това на всяко едно събрание, това е всяка седмица се говори някакъв случай, обсъждаме го. Имаме си юристи, там говорим, нали, кой, какво ще му се случи. Нали, всъщност гледаме да образуваме младия човек в тая посока. И най-вече да го сложим в една среда, която
ще го кара да е заобиколен с хора, които им пука за обществото, а не такива, които искат по лесния път да... А вие колко време отделяте на ден за тази организация или тя поглъща цялото ви време? Кога ви остава? Аз лично ли? Да. Аз лично тя поглъща почти цялото ми време в момента. Аз всеки ден ходя на събрания. Поради факта, че съм член на експертен съвет, ходя. Много ми е интересно първото. И лично на мен почти всичко ми поглъща тя. А къде е заложено? Основата е тук в Бургас, така ли? Основата е тук в Бургас. Тук има един съвет от 32 човека, които вземат решението за цялата страна. Тези клубови, тези структури, които са по другите градове, още са 54. Mm-hmm. В смисъл, те вече са по градове, нали? Но обхващат 9 области там, които споменах по-рано. А национални срещи правите ли си? Ами нямаме все още такава практика, защото истината е, че организацията, нали, за сега 5 години, пътя, който извървява, хем е дълъг, хем е кратък. И едно нещо, за да се наложи и то като нещо, което върши работа за обществото и не е някаква глупост, отнема малко или много време и хората трябва да и повярват. Идеята е, че отскоро вече почва да наема една много висока степен на развитие. И смятам и скоро да започнем и тези срещи да ги правим. Да. Защото смятам, че е много полезно. А и най-малкото е хубаво човек да има приятели с цяла България и така. Ами как се контролира тази организация? Може да има злоупотреби? Не, не, не. Няма злоупотреби, защото при нас, искрено ви казвам, човек, младия човек, той го прави всичко от сърце. Той го прави за себе си, той го прави за обществото. Колкото и на някакви хора да ни се вярва, на по-големите от това общество, нали, е така. Тоест човека се бори, за да постигне нещо за себе си. Да каже, аз направих това, аз постигнах това, аз направих добро на еди кой си. И това е много хубаво, което те го правят за имидж. В смисъл, един човек иска да е така, да си свой сакото и да е хората да го уважават, да го видят. Това е хубаво, стига наистина да забелязват хората. Някой ден, надявам се, да има пари в тази организация, естествено, че има контрол, но на този етап ние сме 4200 млади хора, които го правят за себе си и за всички нас всъщност. Ма как генерирате идеите си? Предлагате ли на някой? Свързвате ли се чрез някой? Това е най-хубавото, че всъщност едно от нещата, заради които е създадена и организацията, нали, че всеки да може да реализира идеите си. Тоест, ако аз съм един човек, влизам сега в организацията, имам страхотната идея да направя, да кажем, някакъв спортен турнир, да поканя всички хора и ние като кажем, че това е една невероятна идея, mm-hmm. и правим наистина, той се защитава нещата. Другото хубаво е, че той като даде идеята, той си я поема, сам се грижи, за да се развие това нещо, израства в йерархията, нека mm-hmm. се представи добре. Защото просто всеки дава идеи и хубавите идеи винаги се правят. Добре, какво мислите за тези идеи в момента на управляващите? Има ли достатъчно отворени, така да се изразят, дупки за младежите или напротив? Ами, според мен на този етап има повече отворени дупки за младежите. Повече се мисли за тях, но това не е достатъчно. Трябва да... Какво ни достига? Ами, ни достига това, че за младия човек трябва да му се дава много повече шанс. Трябва да му се дава шанс като един млад човек, като презумпция, че е такъв и иска да се развива, трябва да му се даде шанс да се намери докажем, хубава работа, да се докаже, да, а не да го заклимим и да кажем, той е човек, който няма стаж, той за нищо не става и да всички да ги слагат по този знаменател. Има много млади хора, наистина, които още не им пука за нищо. Но ние не сме така. И това се опитваме да докажем. И ние сме болшинството от тези млади хора. А какво мислите за това, че много от младите хора напускат България, именно защото не успяват да се реализират тук и търсят начин да го направят в чужбина и не се връщат? Ами истината е, може да прозвучи малко странно, но аз ги разбирам. Какво да мисля? Аз лично съм човек, който малко бих казал, че ме е страх да замина. Не искам да се отделям. Тук ми е всичко, нали? Обичам си Бургас. Аз даже искам тук да си остана завинаги, при семейството, при роднините ми. Но пък хората, които си търсят щастието навън, ги разбирам, защото много е трудно да човек наистина да се намери работа и то работа, с която може да гледа семейство. Аз също съм се запътил натам и искам да ви кажа, че на този етап малко невъзможно ми се струва. Нали? Да мога да се грижа за първо за приятелка, второ за жена, дете и така нататък. Така че един човек, имам толкова много приятели, отраснали сме заедно, кой в Щатите, кой в Англия. Мини ми е хубаво, обаче там спокойно. И не иска да се връщат. Вие сте избрали по-сложния път. Аз съм се заклел, че ще остана тук и каквото и да ми коства, ще съм си тук и ще се боря. А организирате ли такива срещи с кабинетът на Бойко Борисов, с министри? Не. Говорите? Не.
Не. Просто говоря за него, защото в момента това е управляваща партия. Нали, следващия абсолютно. До година не. Може да е друга партия. Не, избягваме подобен род срещи. Смисъл, няма нищо лошо в това, всъщност, наистина, поради факта, че те управляват. И даже като се замисля, би било много хубаво човек, млади хора да чуят някакви интересни mm-hmm. неща от тях, защото все пак имат какво да ни кажат. Но правим срещи, в случая повече тук на местно ниво, но пък може би това е една хубава бъдеща практика. А има ли някакво подобно сдружение, с което може да обменяте опит, да си говорите? Ами, честно да ви кажа, има някакви наченки на сдружение, без да обиждам никой, mm-hmm. нали някой може да... Крадат идеи. Ами, искам да ви кажа, че след нашото е имал доста подобни случаи, в които някой е решил, че може да се направи ново сдружение, но то не е толкова лесно. Всъщност е много трудно. Човек трябва да е отдаден на това нещо и да работи. И нашето сдружение е намерило правилните хора, поне според мен. И затова сме толкова силни. И ставаме по-силни, според мен. Значи, относно човешкия капацитет. И сте отворени да приемате... Не сме сами, но ние сме най-голямата младежка неправителствена организация в България, която се грижи и се занимава изцяло с младия човек. Ние сме абсолютно на първо място. Продължавате ли с развиването на структурите и страната? Абсолютно. Цялата страна ще знае кое е това сдружение NG по моите изчисления до 2 години. Успех ви пожелавам. Ние пак ще се видим. Какво искате да кажете на всички от тези млади хора, които все още са неориентирани и не знаят какво искат да направят със живота си? Ами, искам да им кажа, аз всъщност ще разкажа нали, моята главна причина, защо аз съм в организацията. Аз като по-млад учих нали, в строителния, отличник, всичко вървеше наред. И в един момент малко тръгнах по един път лесен, спрях да уча, малко мързема ме удари, нали, признавам си. И от тогава, и когато намерих MG като организация, те им дадаха стимула да просто да осъзнае какво искам аз да постигна. Mm-hmm. И пожелавам на младия човек да намери мечтите си, или как да го кажа, да намери нещата, които целите си. И да ги следва безрезервно и да знае, че ще ги постигне през всяко едно положение. Значи най-малкото, ако му колебания, може да дойде да поговори с някой и да се ориентира. Да, това е моята цел всъщност. Аз съм си го поставил. Ако аз на един човек мога да помогна да не загуби тия примерно 2-3-5 години, които аз съм блял берите, да. Това е моята цел. Разбира се, да дойдат при нас, да видят, никой не е длъжен. Те идват хората на събрания, аз ви казвам, идват хората на събрания да видят за какво става въпрос, приятели. 99% от тях се записват, 99% от тях остават. Наистина, просто е много хубаво там. Приятели, обстановка, мероприятия почти постоянно, весело е. Близки сме всички. Аз очаквам от вас вие да ни поканите на едно такова мероприятие, ние пак да ви поканим да участвате в сутрешния блок. С най-голямо удоволствие и даже сега ще го направя. Аз лично се занимавам с организацията на един футболен турнир по футбол. Който ще е в зала Младост на 27-ми събота този месец. И той е благотворителен, като ще участват отбор на общинските съветници на град Бургас, ще участват журналисти, отбор на журналистите, хип-хоп звезди и отбор на нас, СМГ, моите хора. И всичко това го правим благотворително и ще е много атрактивно, ще има много приятели. Просто е много весело и приканвам всеки да заповяда в залата. Входът е безплатен. Просто да дойдат и да гледат. Ще има кутия с дарение, къде ще отидат тези пари? Ами, всяка година организацията прави коледен бал. Mm-hmm. Това е декември месец. Да. Мисля, че тази година ще е на 1 декември. И там се канят нали, елита на Бургас. Трябва да поканим всички. Нали, с цел да им вземете повече пари. С цел да им вземем повече пари. Но в хубавия смисъл. И там нали, също се даряват пари. Той турнир, който ще го направим всичко, което ще съберем, ще ги съберем тези пари. Миналото година само от коледния бал събрахме към 2500 лева. Mm-hmm. Сега аз лично се надявам да минем 5000 лева. И правим турнира, събираме парите с коледния бал и така ще ги дадем на децата на Бургас. С най-чисто сърце и заедно ще им да се срещнем с тях, да си поговорим. Благодаря за този разговор. Пожелавам успех на сдружението и повече успешни проекти. Уважаеми зрители, прекъсваме за кратка пауза, след което продължаваме.